Хотспот. Ние питаме. Вие отговаряте. Какво според вас работи областният управител на Русе? Еми, областен управител, какво да работи? В общината ще да е сигурно. Удобно ще му е. Хубаво ще е. Не знам, предполагам, че работа ще е хубава. Гледай се. Какво можеш да работи? Той трябва да се грижи за града, да гледа дали всичко е наред. Примерно има места, където има много дупки, примерно по задните квартали, които трябва да се запълнят, като се сигнализира да се отговаря на сигнал веднага, а не да минава много време и нищо да не се прави. Спирки също, като се разрушават светофари и като цяло да се грижи гражданите да живеят в един добър град. Управлява града, какво да работи? Координира работа между службите. Да прави добро впечатление. Какво трябва? Не знам, но ми се иска този тротуар специално по Борисова да го оправят, защото не може да се върви с токчета изобщо. И ще се прибием. Нямам си на представа, не съм чула да работи нещо. Займава се с документи. Предполагам, че неговата работа е да се грижи за благоустройството на града. А така както гледам последните години, всичко върви назад. Рушат се добре устроени градинки, както тази тук бившата пожарна, например. Нищо не се прави за кея, кейовата ивица. Спортната ни зала от години стои. Нищо не се прави. Хотспот. Ние питаме. Вие отговаряте.